Здравейте! Как сте? Какво правите? Днес е петък. Това значи, че правя, бих казал, първи епизод на вашите отговори. Защото бях направил въпроси и отговори. Нека да започваме! Първият отговор е от... Започвам още с отговорите, бе. Аз не съм почнал с въпроса. Така, бях ви задал като въпрос... Кой ви е любимият влогър? Защо и с какво ви е впечатлил? И кой ви е най-омразният влогър? Защо и какво ви е накарал да мислите така за него? Но под омразен влогър нямам предвид човек, който мразите, искате да убиете, да го заколите, с всичкия си гняв да го убиете. Просто не се изразих правилно. Е, добре де, нека да започваме. Така, първият отговор е от Sunday Sunshine, а той гласи: от всички влогъри, които съм прегледала, има само няколко, които наистина са ми харесали с идеи, излъчване и като цяло, и това си ти, благодаря ти много. Ted Wednesday Adams, Mirella, Медузите, Баев и MC96. Защо? Всеки от вас има някаква специфичност, която адски много ми харесва, и клиповете ви са, да речем, пълни с изтрънкани шегички и така нататък. И вторият отговор на въпроса ти е: а кой е най-омразният влогър? Нямам най-омразен влогър, не мразя никой от влогърите, защото се иска малко смело да тръгнеш да качваш собствените си идиотщини в сайт, където всеки може да ги види и да започне да хейтва. Аз не хейтвам никога, защото не съм по-добра с нищо от тях и нямам право да раздавам правосъдие. Те, ако искат, сами ще спрат. Браво! Ето това се нарича супер, супер готин коментар. Извинявайте, може да съм посричал и да кривя окото, обаче носи очила от малък и много не виждам, бе, срама да се покажа с очила. Добре, айде да преминем към следващото. Вторият отговор. Вторият отговор е от Софто. Най-любимият ми влогър може би е Тедо, тъй като го гледам от собственото си начало на моето обманичаване по влоговете. Защо? Има наистина уникални идеи и ме кефи всеки свой нов клип. Браво, имен ме кефи супер много човек. И разбира се ти, много ти благодаря, Софи. Харесахте още от началото, когато започна с влоговете. Мисля, че аз бях първата от твоята аудитория, така е. Тоест, ти си ми любим влогър от началото на твоето снимане. Защо? Качваш интересни клипове на готини теми, харесва ми това, че напредваш клиповете и си амбицирал на шозето това. Благодаря ти, Софи, радвам се, че наистина успява. Вторият ти отговор е за кой е най-омразният влогър. Нямам най-омразен влогър, това е така, защото мисля, че всеки има своя чар и аз нямам право да му преча да си прави кефа. Разбира се, като всеки нормален човек, аз имам влогъри, които не ми харесват и мисля, че трябва да спра с това. Но не ги мразя и не ги хейтвам. Според мен те сами трябва така да се усетят, че не стават, а ние да ги тъпчем. Третият отговор е от Иванчо 6688. Всички влогъри са добри и имат лоши и добри страни, но честно, любими влогър ми е Wednesday Adams, защото тя качва най-забавни клипове и много добри идеи. Никой влогър не мразя, но има някои, които не ми харесват, но те не са чак толкова известни. Боже, заболяхме от толкова големи коментари. Четвъртият отговор е от... не мога да го прочета, изчакайте момент. A Drunk Bear е следващият отговор. Неговите любими влогъри са Vlog Brothers. Не съм ги чувал. И най-омразният му влогър е That Fucking Damned Talking Orange. Това е ония досадния портокал. Защо ме има кефи, обаче секс има мнение. Петият отговор е от Марина Гугле. Любимият ти влогър е Мирела Диско, защото според нея, според мен, тя подтиква българите към влогърството и е доста забавна и интересна. Жалко, че нещо спря да качва. Да, наистина, Мирела Диско не е качвала от близо 3 месеца. Най-омразен ти влогър, отговорът ти е: влогъри, които са несериозни, решили, че е готино и импровизират, не изразяват неумение, части и правят клипове по 7 минути, в които те сами не се заболяват и всичко го развалят. Правят клипове такива 7 минути, легаят се, за нищо не стават и буф. Шестият отговор е от Mr. Frozen 98. Той гласи: ти, Емил Николов, Баев, Тедо, просто ми харесва това, което правят и се забавлявам, когато им гледам клиповете. Благодаря ти.
И вторият му отговор е, ами бих казал Вен и Дон Ап, но малко всеки си има свое мнение. Така е, всеки си има свое мнение. На теб не харесва, на мен не харесва. Няма значение това нещо. Оф, пак се голям коментар, то път ще сложа очилата, не дейте да се смеете. Следващият отговор е от Вики SM. Нямам най-любим влогър, но бих отговорила KHNLV. Благодаря ти много. Защото ти качваш често клипове, харесват ми и с нетърпение очаквам всеки твой клип. Много ти благодаря, това значи много за мен. И MC9, защото е забавен, когато се съберат с Крис и влоговете стават супер смешни и мога да им се смея с часове. Така е, днес стават забавни. И най-омразният ти влогър е, не съм способна да мразя, но има едно момиче, което ме разочарова с влога си за 3 март. Защото тя каза, на кого му пука, след като е събота и не е почивен ден, това е Кристина Дебоно. Да, така е, аз го гледах този клип, наистина кофти коментар, кофти коментар от нейна страна за 3 март и също на мене лично не можем да задържи вниманието, нещо не знам, просто не я мразя и аз обаче не можем да задържи вниманието и наистина това е много гаден коментар. Отговор от .bg3, това е ония човек с... дето прави музика, дето прави супер яки музики. Значи неговият първи отговор е ти, Емил Ников, Тедо и Медузите. Благодаря ти много. И не мразя никой е вторият. Така е. Браво, това също много хубаво нещо. Не трябва да мразим, трябва да се обичаме. Предпоследният отговор е от Златито, от Злати 71, съжалявам. Гледал съм почти всички блогъри, но най-много ми харесва Wednesday Adams. Много забавна, луда и клиповете са оригинални и добре замислени. Харесвам също Баев, двамата Емиловци, Тедо, ти и Медузите, колкото и рядко да качват клипове. Така е. Всичките, които ти ги изброи току-що са супер яки, но ме кефят. И благодаря ти, че ми каза, че аз съм ти един от любимите влогъри. Нека чуем и отговорът на Златито за това, кой е най-нелюбимият ти влогър. Значи не мога да кажа, че мразя, но определено има такива, които не харесвам. За радост са по-малко от тези, които ми харесват. Единият е Вивито, значи първо копира, второ клиповете са и безмислени и скучни. Гледал съм ги преди да ги изтрия още. Втората е Кристина Дебоно, не може да ме задържи вниманието с клиповете си и ми направи много лошо впечатление с клипа за 3 март. Не беше никак готино това, което каза. Вивито ме кефи лично мене. Кристина Дебоно, да, аз съм с теб за това мнение. И последният отговор е от мен. Не се смятам за човек, в смисъл такъв потребител, но пък реших да напиша и аз нещо. Значи, първо, любими влогъри, Теодос Радя 98, Мегасталкър 1997, Вивито и Никсън, майче беше или не знам как беше. И съм говорил, защото правят супер готини клипове, което е така. Вторият, Илиян 799, не го мразя, просто клиповете много не ме кефят. Дано поеме съветите Кристина Дебоно, защото не може да ми задържа вниманието. Ужасен бе коментар за трети март, някак си не ме радва. Относно Илиян 799, не го мразя. Нарочно го написах, защото старая се, обаче първо няма хубава камера. Много се глези в клиповете. Аз не съм против него, винаги му давам по един лайк, но... ако не се не поеме критиките, ще започне да събира обиди с времето. Така че, Кристина Дебоно вече казах. И това са всичките отговори. Не бяха много, но пак имаше. Благодаря ви много за отговорите и това беше очаквайте въпрос и отговор с нов въпрос. Довиждане!